Божественият извор. 8 ноември 1935 година. От книгата Господар и слуга. Младежки окултен клас. Година 15. 1935-1936 година. Том 1. Отче наш. Изпейте песента, аз смея да кажа. Каква тема имате? Свойствата на двойните и тройните числа. Какво подразбирате под думата свойства на числата? Какво се подразбира под свойствено е на човека? Под свойственост етимологически какво разбирате? Свойствен е сложна дума. Значи свойствен, свой стан. Какво значи стан? Казваме. Свойствено е на човека. Свойствено е на мисълта. Едно число може да се увеличава, може да се намалява, може да се дели, може да се умножава. Всякога има едно положение в природата, с което човек трябва да се бори. Една инерция има. Инертност има в човека. В човека има едно предразположение да остане в покой. Човек не обича много да мисли. Мисълта е работа. Човек е предразположен към спокойствие. От спокойствието излиза едно инертно състояние, което наричат мързел. Мързелът е нещо специфично. Хората не са мързеливи. Какво се подразбира по думата мързел? После трябва да го учи човек. Детето не знае какво е мързел. Трябва да му разправиш какво е мързел. Ако му кажеш отначало, не разбира. То е доста отвлечено. Някои неща, които децата заучават, са близки на съзнанието. За пример, ако му говориш за ядене, детето разбира тази работа. Има опитност. Но за мързела, ако му говориш, непонятна е тази работа. Отвлечена работа е мързелът. То не може да си представи. Вкус няма, няма форма. Мързелът няма форма. То не знае, що е мързел. Възрастните и те не разбират мързела. Казваме, този човек е мързелив. Казваме неща, които не са верни. Почива се човекът, а някой казва, че е мързелив. Или някой полека работи. Казват, пипкав е, мързелив е, полека работи. Който бърза, не показва, че той е сръчен на работата. Да оставим това. То са етимологически въпроси. Това е правописание. Ония автори, най-първо като погледат някое съчинение, гледат най-първо къде са турени точки, запетаи, точка и запетая, удивителен знак. Казва, не е турена на място запетаята. Най-първо в писмената реч кое е важно. В еврейския език няма никакви запетаи и гласни букви няма. Всичката е реч е написана само с съгласни букви. Гласните сам ще ги намериш и запетаите сам ще ги намериш. Практични са евреите. Това всеки може лесно да го намери. Не го пишат. Най-първо, кое е най-важното? Важно е в речта да говориш. Кои думи в речта са дошли най-първо? На първо място са дошли безгласните букви. Отначало детето изговаря не една гласна буква, но съгласна. То в майката мълчи. В училището на майката учи мълчанието. 9 месеца то мълчи. Минава Питагоровата школа, учи мълчание. Детето 9 месеца мълчи. Майката, каквото говори, то слуша и мълчи.
Зъб няма да обелиш, казва майката. И то зъб не обелва. За да узрее една идея във вас, зъб няма да обелите. Щом обелиш зъб, отиде идеята. То е изречение. Казва, може да се обели зъб. Щом обелиш зъб, отиде работата. Щом обелиш кората на едно дърво, отиде дървото. Зъбът е кората на дървото. Щом обелиш кората на зъба, отиде зъбът, отиде работата. В човека има едно инертно състояние, от което човек се учи отпосле да се освободи. За пример, вие съзнавате, че известна идея е добра. Казвате, не му е времето, условията вън не са благоприятни. Да ви дам един прост пример. Имате желание да се разходите, не тъй както аристократите правят, но да направите една малка екскурзия. Вечерта сте решили да идете на екскурзия на планината. Излезете сутринта, гледате. Мъгла, облачно, погледнете нагоре, надолу, казвате. В такова облачно време няма да им ида. Дъжд ще вали. Отлагате. Отложите, но виждате, че денят е много хубав. Сутринта сте се оплашили, една инертност има във вас. Не искате да срещнете мъчноти в пътя. Казвате, какво ще ме духа вятърът? Какво ще ме вали дъждът? Ще се разколебаете. Ред мъчноти в ума ви ще изпъкнат. Ти ще отложиш за идната неделя. То е едно състояние на неподвижност. Човек е увит в една неподвижност, в която живее. Вземете рибите. Най-първо, те са увити във водата. Живеят в нея. Да излезат навън от водата не могат. Може да им разправиш за един красив свят вън от водата, те не могат да разберат. Колкото пъти рибата се опита да излезе вън от водата, то става инертна. Щом една риба излезе на брега, на твърдата почва, тя започва да скучае. Не е така подвижна. Във водата има голяма подвижност. Инертност. Думата инертност значи: ти си излязъл от една среда, но си влязъл в друга, която не ти подхожда. Ти си в състояние на инертност. Ти не си в състояние да контролираш органите, с които се движиш и ставаш инертен. Друго едно обяснение на идеята. Всичките тия обяснения не представят истината. Вие още не сте дошли до истината. Сега не мислете, че след като се обясни едно състояние, вие сте го разбрали. Неразбрана работа е инертността. Представете си, че вие влизате в един мочурляк. Ти най-първо затъваш един пръст. Два, три, четири, пет пръст. Педя. Две, три, четири педи. Какво ще бъде състоянието? Ще бъдете ли тъй подвижни? После ще дойде до половин метър, един метър. Какво ще бъде състоянието ви? Ще дойде тази гъстата материя, която ще ви въздейства. Вие ще станете инертни. Какво трябва да правите? Трябва да се върнете назад, да влезете във вашето първично състояние. Първо ще намериш причината, на какво се дължи. Щом намериш в себе си, че си инертен, трябва да намериш причините, условията, при които се явява тази инертност. Искате да пеете, но е малко студено. Казваш, не се пее, измръзват ръцете. Ръцете ви са измръзнали, не можете да пеете. Имате едно чувстване на ръцете. Казват ви, попейте малко. Вие казвате, оставете. Щом приготвят огъня, щом се стоплите, да дадат хлебец, малко чорбица, придобиете едно вътрешно състояние, до някъде имате разположение да пеете.
казвам, инертността си има свои обяснения. Има много обяснения, това е едно частично обяснение. Или вие сте неразположен. На какво се дължи неразположението? Неразположението всякога се дължи на липса. Има два вида инертност. Външна инертност и вътрешна инертност. Някой път причината е, че вие не сте получили това, което сте очаквали. Вие така дойдете до едно инертно състояние. За пример, вие сте работник някъде. Не сте яли. Седите ден-два, не сте разположен. Седите, не искате да работите. Защо не работите? Казвате, гладен човек работи ли? Значи, не сте яли, не сте добили нищо. Нищо не ви дали. Не искате да работите. Ако ви се даде храна, ще излезете из той инертно състояние. Гладът образува тази инертност. Не че сте инертен, но умът е зает с придобиване на онова, което е необходимо за живот, за глада. Следствие на което напуща една външна деятелност. Престава да работи. Мисли вече за пътя, по който може да се достави храната. Да допуснем, че вие някой път сте инертен. Не му мислите. Каква е границата между мисълта и чувствуването? Трябва да имате ясна представа. Вие искате да идете на разходка. Побудителната причина не е чистата мисъл, но едно чувство. Едно чувство ви потиква да мислите. Най-първо, вие сте подбудени от чувството на приятност, чист въздух, слънце. Това е чувствование. След той искате да намерите един начин да придобиете той благо. Но това, което ви спира, то е пак чувствование. По средата се явява мисълта. Нощно време, влага, студено. Всичко това въздейства. То е чувствование. Кажете, мисля, че не е хубаво времето. Никак не мислиш, ти просто чувстваш. От своите чувствования се заблуждаваш. Не знаеш какво ще бъде времето. Чувстваш временната спънка, влагата отвън. Казваш, аз мисля, че не трябва да отида. Казваш, аз мисля, че на този студ не мога да издържам. Тук чувствата имат влияние. Ти се разгневиш, за пример. Гневът не се дължи на никаква мисъл. То е чувствование. Причината на гнева е тук, при ушите. Има три точки. Гневът принадлежи на закона на разширението. Човек, който се гневи, той се разширява. Всякога, когато човек иска да удари, той размахва ръцете в страни. Разширение има. Тъй, щото всяко разширение, то е гняв. Махате ръцете настрани. То е гняв. Махате ръцете си. Правите упражнения. Кипнете. Някой път, като се разгневите, не знаете посоката, на която може да тръгнете. То е един гняв, който експлодира. Той е от рода на тия бомби, които експлодират. Има и малки бомби. Някой път децата имат бомби. За какво ги хвърлят? За удоволствие. Като хвърлиш някоя бомба, тя експлодира. Някои бягат от такива малки бомби. Казват «Бомба!» и бягат. Гневът има хигрометрическо влияние. Колко сантиметра има тази линия? Колко предполагате? 22. Тя е 28,5-29. Главата няма такова разширение.
гневът не може да дойде на една линия до 29 см широчина. Гневът действа при линии 15, 15,5, 16, 17, при 18 е рядко, а при изключителни условия е 19. Гневът у човека влиза в самосъхранителните чувства, най-нисшите чувства. Гневът действа в самосъхранителните чувства. Те са най-нисшите чувства в човека. Щом се разгневиш, то е най-нисшето от тебе. Там няма закон. Ти рушиш, хвърляш. Считаш, че си господар на всичко. Никого не искаш да знаеш. Гневът като дойде, то е най-нисшето чувство. В дадения случай, той изисква свобода. Едно противодействие на едно инертно състояние. Гневът се е образувал като едно противодействие на онова състояние, при което човек се намира. За тази инертност гневът е хубаво средство в дадения случай. Той може да ти помогне, но много енергия се изхабява. Той за 5 пари работа ще свърши. За 1000 лева енергия издивява. Няма никаква философия. Значи, гневът най-първо действа чрез разширение. Ти най-първо се усещаш малък. Щом започне да се ограничава състоянието на човека, веднага гневът ще се яви във вид на разширение. Той иска да се освободи най-първо. Втората фаза на гнева да дойде, ще се яви налягането. Налягането проистича от силни чувства на нисшето в човека, а това са чувствата. То са най-нисшите чувства в животинското царство. Идва вече налягане в гнева, усилване на гнева. След той, като дойде това налягане, у човека се явява една мисъл, която трябва да изрази гнева. Тогава ще се яви едно централно напрежение. Отвътре по всички посоки става избухване. Тогава човек започва да мисли, но много късно той мисли. Най-първо имате разширение. Трябва да използвате разширението. Трябва да използвате налягането. Трябва да използвате и вътрешното напрежение. Щом дойде напрежението, то е хубаво състояние. Енергията трябва да впрегнем през каналите на вашия ум, за да я използваме за една хубава работа. Не трябва да спираме енергията. Никога спирането не трябва да става по права линия, но ще направите един завой. Да кажем, някой човек ви обижда, говори лошо по ваш адрес. Ако вие вървите по права линия, ти към него и той към вас, вие вървите срещу него. Непременно ще експлодират двете бомби. Вие сте една бомба и другият е една бомба. Ще експлодира и той. Вие най-първо ще му дадете един аванс, един поздрав. Как се поздравяват хората? Ти го поздравиш и той те поздрави. За пример, ако ти си мръднеш главата вляво, откъде е дошло поздравлението? И ако ти си мръднеш главата надясно, отде е дошло поздравлението? За пример, вие откъде пращате вашите поздравления? Вие се ръкувате с дясната ръка, но побудителната причина иде отляво. Поздравлението вече с ръката има работа. Най-първо, за да се подвижва вашата дясна ръка, имате известно чувство. Образувало се едно чувствование. То не се дължи на мисълта, а чувствование има, което заставя вашата дясна ръка да се подвижи напред. Казвам, трябва да впрегнем тази енергия, която се е образувала.
ако вие в даден момент не сте толкова умен, тази енергия веднага ще намери своите пътища. Ще намери своите пътища, ще се разгневите. Тази енергия ще излезе от всички посоки. Това хората наричат гняв. Ще започнат да се изкривяват устата, очите, ще затваря и отваря. Ръцете ще движи, лицето ще е червено. Ще се чуват грамотевици, бомби, падания. Може би четвърт час ще бъде картечен огън. След той сражението ще утихне. Генералът командва да се спре войната. Примирие има. Като се примирят, започват да мислят колко са похарчили в тази война и виждат, че доста пари са похарчени и никаква печалба няма. Изразходване на енергията има. Сегашните хора, културните хора се гневят повече, отколкото диваците. Сега те имат повече условия да се гневят. За развитието на културата трябва малко гняв. Енергия трябва. Но каква беше темата, която разглеждахме? Сега ние се отвлякохме от въпроса. Допуснете, че имате едно зърно. Какво свойство има? Като го турите в земята, зърното расте. Като турите едно пясъчно зърно, то не расте. Има числа, които растат. Има числа, които не растат. Турете пясъчното зърно. То има други свойства. Ако вземете един диамант, за пример, веднага ще видите, че има едно свойство, че той усилва светлината, пречупва я. Като мине светлината през диаманта, проявява особени свойства, така казвам. Главното в съвременните естествени науки, когато изучавате природата, е, че тя съдържа всичките методи, как трябва да се живее. Един от най-сложните въпроси е да знаеш как да живееш във всеки даден случай. На български доста хубава е буквата Ж. Колко точки има? В Ж-то имате два противоположни ъгъла, които са по 90 градуса. От двете страни 90 градуса имате 180 градуса. Имате една линия, която ги отделя. Как се нарича този метод? Но с Ж почва животът. Ж, нали, живот значи. На Ж има 6 точки. После имате център. Приблизително два ъгъла са по 90 градуса. И още два имате почти цяла окръжност. Жъто представлява да живееш. Значи, ти трябва да разбираш законите на силите, които излизат от центъра на битието към периферията. Тогава трябва да знаеш в каква посока да се движиш. Ако се движиш в периферията, трябва да знаеш. Ако се движиш по радиуса от центъра или ако се движиш към самия център на живота, различни са законите, при които може да функционираш в даден случай. Някой казва, трябва да се живее. Ама къде искаш да живееш? Искаш да живееш, да се удоволстваш. Или в сърцето. Трябва да разбираш закона на чувствуването. Или пък, ако искаш да живееш на физическото поле, трябва да разбираш законите на движението. Вземете, че вие искате да живеете на физическия свят. Трябва да разбирате законите на физическия свят. Или искаш да живееш в астралния свят. Трябва да разбираш законите на астралния свят. То е свят на чувствуване.
вие искате да живеете в менталния свят, света на човешката мисъл. Трябва да разбирате законите. Или може да живеете в причинния свят, най-високото състояние. Той, което на земята казват, че човек трябва да бъде философ, разумен. Разумното до някъде съответства на причинния свят. Оттам, отдето излизат всичките подбудителни причини за всички действия на земята. Всяко едно противоречие, което става на земята, ще видите, там се оправдава. Причините са били много добри, но на земята не е изразено. На земята е изложено по начин, който не е разумен. И ние казваме, че някои неща са извършени неразумно, а някои разумно. Някои проявления на земята не съответстват на ония причини, които от причинния свят са подействали на тебе. За пример, ти искаш да живееш. И вълкът иска да живее. Дошло му на ум, че за да живее, намерил лесен начин. Хване едно агне, казва, трябва да се яде. Казва някой, не трябва ли да яде човек? Не, трябва да яде. Не е там погрешката. Погрешката проистича не от яденето, от неразбирането. Казвам, няма да ядеш. Какво? Има два начина. Няма да ядеш месо. Какво ще ядеш? Ябълки, круши, сливи, жито ще ядеш. Като казваме няма да ядеш, не че ще престанеш да ядеш, но няма да ядеш месо. Понеже, като ядеш месо, с местната храна правиш пакости на други живи същества. Като ядеш ябълки, круши, сливи, ти правиш една услуга на тях. Ти като ядеш сливите, ще ги освободиш от обвивката, хвърляш костилката. Има някои растения, които като ядем, им правим добро. Казва, няма да ядеш. Казва, няма да се сърдиш. В какво няма да се сърдиш? Не е поставен въпросът добре. Няма да ядеш. Сега този въпрос няма да ядеш, друго яче може да се тури. Не е турена правилно мисълта. Казва, няма да ядеш. Не е право. Ще ядеш само плодна храна. Не говори за другото, че няма да ядеш. Сега същият въпрос казва, не греши. Що е грехът? Ядене на местна храна. Живей добре, той казва. Не греши, значи не яш. Какво не яш? Месо не яш. Какво трябва да ям? Плодове, казва. Доказано е, че в месото има повече хранителност. Право е. Повече хранителни вещества има в местната храна, но и повече се плаща. А пък плащането повече заробва човека. Там, дето има робство, какво ли не може да има? Следователно, какво се ползваш ти от храната, която струва повече и ограничава свободата? Защо ти е сила без свобода? Знаеш на какво ще мязаш. Все таки да те натоварят тебе с хляб, да турят най-хубавите плодове, най-хубавите яденета, а пък да ти затворят устата, да не можеш да ги ядеш, само да ги миришеш. То значи да имаш сила без свобода. Казва, човек има сила. То е мирисане. Ако тази сила може да употребиш, свободно да действаш, тя е на място. За предпочитане е човек всякога да се чувства свободен. Отпосле иде силата. Силата трябва да иде само
като условие да се запазва свободата. При говоренето, когато се развива тази тема, то е един закон за самовъзпитанието. Спестяване значи трябва. Трябва да знаете как да спестявате вашата енергия. Младите хора и старите хора се занимават с неща, които не им са потребни. Всичките хора се занимават с неща, които не им са потребни. В дадения случай не са потребни. Например, необходимо е човек да се храни, но едновременно той трябва да мисли. Един, който яде месо, веднага ще помисли така. Една хубава варена кокошка в тенджерата, сварена, мазничка, после от тази вода, в мазната вода, направена една супица с ориз, разбито едно яйце с малко лимон, после воденицата и дробчетата, нарязани на малки парченца вътре. След той баница, направена с хубаво прясно масло, полята отгоре с каймак. След той направена баклава. Всички тия неща туря в ума си. Къде ще ги намери? То е сложна работа. Сега в ума му са тия работи. Една кокошка, супа да има, баница да има, пък да има една баклава отгоре. Всякога в ума ви да изскочи най-същественото. Най-първо думата изскочи. Не е на място турена. Да изскочи, значи имаш зор. Да се яви и тя не изразява. Казва се да се яви, когато има призовка. Да се яви някой свидетел. Но да кажем, че мисълта се явява. При какви условия се явява мисълта? Турете най-основното за яденето. Какво е потребно за яденето? Кое трябва да изпъкне? У вълка най-първо ще изпъкне едно хубаво ягне на 3-4 месеца, мазничко. В лисицата ще изпъкне някоя кокошка, хубава, тлъста или някой петел. В ума на една овца при глада ще изпъкне зелена трева някъде. Питам, у вас какво ще изпъкне? Най-първо зависи от кой род сте. Вие казвате, аз не съм вълк. Щом ядеш месо, имаш нещо сродно с вълка, нищо повече. Казва, не съм мечка. Щом ядеш месо, значи сроден си. Под думата нисши животни разбирам един живот, който е по-ниш от човешкия. Тия форми – вълкът, лисицата, мечката – те са форми на един ниш живот. По някой път ние се докачаме. Има благородна страна у вълка. Вълкът се много привързва. Той има качеството на кучетата. Като се привърже, приятелство държи. Едно качество, което е хубаво. Той не изменя на своето приятелство. Честен кавалер е той. У нас вълкът е пословичен с много неща, с много грехове, но има една добродетел, която е неизменима. Всичките вълци, които са се привързали, са ставали кучета. Като се роди, той чувство на привързаност у него, казва, свършвам вече с вълчата порода, ставам куче, да му пази овците. Сега от любов, като обича човека, казва, ще му пази овците. По-рано ги е изядал. Сега тези качества, които преобразяват човека, те са моралните чувства. Те са поставени горе на темето. Те зависят от перпендикуляра от повърхността на темето към гръбначния стълб, към отверстието на черепа. От спуснатия перпендикуляр зависи силата на моралните чувства.
как ще наречете перпендикуляра, който има по-голяма височина? Какво означава височината в перпендикуляра? Той е спуснат към известна плоскост, отвесно. Тогава от всяка точка може да се спусне перпендикуляр. Перпендикулярът може да бъде към една линия или към една плоскост. Щом е перпендикуляр, колко градуса има? 90 градуса. Значи, в една окръжност колко перпендикуляра имате? Психологически, в дадения случай, перпендикулярът е пробуждане на съзнанието. Той показва посоката на движението или възкачване, или слизане. Тази точка е събуждане на съзнанието ни. Ти се намираш в известно положение. Пробуждането на съзнанието е тази посока, при която при най-благоприятни условия може да се приближиш към центъра, към основното желание, към този център на живота. Тази линия, която те води към живота, то е перпендикуляр към тебе. Аз искам да живея. То е перпендикуляр. Ти не можеш да живееш, ако нямаш перпендикуляр. Не можеш да се движиш към една правилна линия. Под думата живот научно разбираме онзи перпендикуляр, най-късото разстояние, най-правият път, при който можеш да се приобщиш с живота. В съзнанието има много перпендикуляри. Те са безброй перпендикуляри. Но в дадения случай може да имаш само един перпендикуляр в съзнанието си. И в астралния свят може да имаш един перпендикуляр. И на физическото поле един перпендикуляр. А пък един перпендикуляр от умствения свят е перпендикулярен на астралния свят. И един перпендикуляр от астралния свят е перпендикулярен на физическия свят. Тогава тия перпендикуляри как ще ги представите на Земята? Как ще представите, че астралният перпендикуляр е перпендикулярен на физическия свят? Да представим едно малко обяснение. Вземете да кажем една плоскост. Какво е свойството на плоскостта? Плоскостта може да се разшири. Тялото се увеличава по обем. Телата нали се увеличават? Вие едновременно си представяте, че имате една плоскост. Нали шест плоскости има един куб, с който се загражда? Когато става разширение на плоскостите, какво става с телата? Телата се увеличават по обем. Най-първо вие правите една погрешка. Някой път ти сгрешаваш в своите разсъждения. Вземаш разширението на плоскостите за увеличаване на телата. Разширението на съзнанието е едно нещо. Когато се увеличава тялото, е друго нещо. Какъв термин употребяват там? Плоскостите се разширяват, водата се разширява и за въздуха казват, че се разширява. Като говорих вчера на едного, казвам: по отношение на водата, въздухът е тяло, водата е граница. Ама какво се подразбира? В психическо отношение е така. Каква е разликата между едно тяло и самите граници, които го окръжават? В геометрията под граница се разбира. Границата е с едно измерение по-малко от тялото. Една граница може да се разшири, но тя може и да се увеличи. Да кажем, в една плоскост има две измерения. В едно тяло има три измерения. Ние се отдалечаваме от самата мисъл. Ето какво се подразбира по думата отдалечаване. Де е погрешката на отдалечаването?
Вие сте гладен. Да обясня на прост език. Вие сте гладен. Нуждаете се от малко хляб, добре опечен, топъл, скоро изваден от пеща. Ще дойде някой, който ще ви залъгва с бомбончета, с други работи, които не са храна. Те във вас убиват онова чувство на глад. Отще ви се да ядете. Не сте взели онази храна, която е потребна на организма. Залъгват ви с бомбончета, с някои неща, които нямат тази хранителност. В дадения случай, храната трябва да бъде онова, което ще даде същественото на организма, а не с залъгвания. И в учението е същото. Вие се учите някой път, но вие се залъгвате с учение. Казвате, той е учен човек. Това са залъгвания. Никакъв учен човек не си. Силен ще стана. Никакъв силен човек няма да станеш. Това ще придобия. Какво ще придобиеш в знанието? В знанието ще придобиеш само едно нещо. Да цениш своята свобода и да не позволяваш някой да ти тури юар. Слонът е силен. Турят му юар и едно дете с едно чукче, като го удре по главата, го кара където то иска. Силен можеш да бъдеш ти, но без юар. Някои хора казват, той е силен. Може да приведа много примери из философията. Какви ли не философии са турили философите за защита? Казват, международно право. Никакво международно право. Международен товар. Международно товарене. Международно заробване. Международно ограничение. Не международно право. То те първа ще дойде. В природата съществува един закон. Ти свободата на един човек можеш да ограничиш, но нямаш право да ограничиш неговата воля. Свободата може да ограничиш, понеже свободата е резултат на волята. Да ограничиш, ето какво се подразбира. Един извор извира. Нямаш право да потискаш извора да не извира, но можеш да му дадеш каквото направление искаш. Ти не можеш да ограничиш водата или да затвориш извора. Ти ще направиш престъпление. Следователно, ограничавай себе си, без да затваряш извора на своята воля. Волята в човека е божественото вътре. Трябва да правите едно ограничаване. Аз не искам да ме ограничават. Ще те огранича. Ограничение на свободата, но да няма туй ограничение. Твоята воля да се прояви. Или в себе си никога не допускай да се ограничи волята. Допуснеш ли да се ограничи твоята воля, може да се лишиш от много работи. Може да се лишиш от живота. Животът е резултат, когато разбираме. Мъчениците са жертвали своя живот, но не са жертвали своята воля, казва убеждение. Той за убеждението си умира, жертва живота си, но онази воля, която има, за да изкаже това, което мисли, което чувства, той предпочита да умре, отколкото да ограничи извора му. Животът е един извор, който извира. Вие не правите разлика, казва. Аз не искам да ограничат свободата ми. Че кой от вас не е ограничен? Седи някой, казва. Свободен съм. Не искам никой да ми заповядва. Дойде един стражар, каже, хайде пред мене. Ти тръгваш пред него. Пред стражата вървиш. Казваш,
няма какво да се прави. Не. Като дойде до свободата на волята, никакъв стражар. И милиони стражари да се явят, никакъв стражар да не признаваш, да кажеш: не мърдам от тук. Той е човек, който не си ограничава волята. Може да ме убият, но не се мърдам. Двама души, които поддържали свободата на волята, единият имал убеждение, а другият нямал убеждение. Но и той е бил за свободната воля. Щом дойде стражарят, единият тръгва, другият седи. Този, който бил за свободата на волята, двама стражари го носят. Не иска да върви сам. Занасят го в участъка. Казва: свободен съм. Те са слуги да ме носят. Единият върви, другия го носят. Той седи, човекът свободен. Той не иска да върви. Казва: ако искат да ме носят, както искат. Но онова, което мисля, аз не отстъпвам от него. Тебе те бият в участъка, ти казваш: каквото искат. Ти не ограничаваш волята си. Бият те, ти нищо не казваш. Бийте този тъпан, колкото искате. Тъпанът никога няма да каже своята истина. Ти си свободен, казва. Смазаха ме. Кой те смаза? То е заблуждение. Ти, ако ограничиш волята си, ти тогава си смазан, хъсъл си смазан. Докато волята ти седи неограничена, ти си свободен. То е свободата на човека. Всичките скърби, които ги имате, те се дължат на ограниченията на вашата воля. Всяка една скръб е признак за едно малко ограничение на волята ви. Някой път ограничението на волята ви е външно, но най-голямата скръб, която ние опитваме, е когато потискат човека. Един извор. Запушат го там. За да бъдеш радостен, отвън можеш да имаш страдания колкото искаш. Но за да бъдеш радостен, непременно Божественото трябва да бъде свободно. В съзнанието да знаеш, че си свободен. Иде ми да се пръсна. Какво ще се пръснеш? Една гайда, като я надувате, може ли да се пръсне? Може ли един гайдарджия, който свири, да пукне гайдата? Никога не е неговото желание да пукне гайдата. Тази гайда е толкова еластична, колкото и да надуваш, не се пука. Никога не се пука. Нищо не е в състояние да пукне един човек. Но сам може да се пукне. Кога? Когато криво мисли. Ще ви приведа един пример. Преди 3-4 години дойде един доста млад човек, женен чиновник. Ще се самоубия, ми казва на мене, ми разправя. Казвам: защо? Не искам да живея вече. Не зависи от тебе, ти ще живееш. Питам: защо искаш да се самоубиеш? Потънал съм в борчове до гуша. Казвам: искаш да се самоубиеш? Защо? Казва: изтеглил съм 2000 лева. Ще ме тикнат в затвора. Аз ще се самоубия. Рекох: ти знаеш ли какво нещо е самоубийството? Мен не ми трябва да зная. Ще се самоубия да се освободя. Ти душа имаш ли? Остави тази душа. Рекох: продаваш ли душата си? Продавам я. Че как? Рекох: за 2000 лева продаваш ли я? Продавам я. Хубаво. Тъй, щото имам сега една душа купена. Продаде си душата и я купих. Платих му 2000 лева. Ние му купихме душата, за да го избавим от едно робство.
Той иска да ограничи своята воля от външните условия на живота. Стеснява се и иска да се ограничи. Пък не знае. Той иска да се самоубие, да ограничи страха в себе си. Да ви кажа начин за самоубийство. Ограничи в себе си страха. Ограничи в себе си празната гордост. Ограничи в себе си глупавото щеславие. Ограничи в себе си удоволствията. Пък реши да живееш спокойно, да бъдеш последният човек на света. Каквото остане нещо някъде от яденето на някоя трапеза, чакай всички да се наядат. Каквото остане, ти, като кученце, от трохиците ще хапнеш и ще кажеш: слава Богу, че те останаха. То значи самоубийство. Казва: не мога да разреша този въпрос. Как така аз да гладувам? То е неразбиране. То е неразбиране на онзи велик закон, който говори в нас. Че ти не разбираш, се познава. Ти като хванеш едно същество, което Бог е създал, без да го питаш, като един вълк го изядеш. Тогава как ще разбереш Божественото? Утре тебе някой по-силен ще те хване. Ти хванеш по-слабия. Друг по-силен хване тебе и те изяде. Кой е крив? Ти си дал лош пример. Престани да ограничаваш хората и другите ще престанат тебе да те ограничават. Започни да ги обичаш и те ще започнат да те обичат. Не им говори ти за любовта. Любовта е много реално нещо. Сега да ви представя един пример. Ако вземеш едно житено зърно в хамбара, представи си, че го милваш, колко е хубаво. Галиш го, целуваш го. Какво се ползва житеното зърно от твоите милувки и целувки? И ти пак го оставиш в хамбара. Любовта какво подразбира? Да вземеш това житено зърно и да го посееш. Това подразбира любовта. В любовта може житеното зърно временно да страда. Това нищо не значи. Любовта започва със страданието. Страданието не е нещо такова страшно. Че вие давате изяснения, такива криви изяснения. За да изразиш любовта към житеното зърно, ти ще го посееш най-първо, ще го посадиш второ, ще го оградиш с един плет, никой да не минава да го тъпче. То е основата. После, като дойде лятно време суша, ще идеш малко да го полееш с вода. Той е обичай вече. Най-първо ще го посееш, после ще го оградиш, ще го полееш и най-после, като озрее, ще го пожънеш, после ще го увършееш, ще го помилваш и ще го вземеш на ръката си и ще го туриш в хамбара. Ще кажеш: доволно ли си от разходката? Това е процесът на любовта. Посаждане, ограждане, поливане, озряване, пожънване, увършаване и туряне в хамбара. То е истинският път на любовта. Тогава, ако тебе не са те посадили, любовта я няма. Ако не са те оградили, любовта я няма. Ако не са те полели, любовта я няма. То са залъгвания. Ако не те ожънат, ако не те увършеят, любовта я няма. Ще те извадят чисто зърно, ще те турят в хамбара, отдето си излязал. То е важен закон на съзнанието. Този е процесът на любовта. Любовта, това е истинската свобода на човека, който я разбира. Една своя мисъл да я направиш свободна, ти трябва да я посееш, да я оградиш, трябва да я поливаш, да озрее, да я пожънеш,
да я освободиш от люспите, да я увършееш, да я туриш пак на същото място, отдето излязла. То е любовта. Същият закон е и за чувствата. За всяка постъпка е същият начин. Всяка една постъпка, ако разбирате, то тя е семе. Не мислете за вашите мисли като за отделни камъчета, които не растат. Всяка постъпка е семенце, което расте, и всяка мисъл е семенце, което расте. Всичките неща са живи в природата. Не ги считайте като камъчета, които можете да хвърлите където искате. Нещата, които вие хвърляте, те са непотребни. Сега, той, което ви разправям, от него зависи успеха на вашия живот. Вие искате да имате един метод, да имате известни постижения. Каквато и да е идея, ако тази идея вие не може да я посеете, ако не може да я оградите, ако не може да я поливате, ако тази идея не може във вас да озрее и да я повърнете във вас, отдето е излязла, вие постижения не може да имате. Законът е един и същ. Сега има методи за постижения. Въпросът с житеното зърно е лесен. Аз може да ви разправям откъде може да го вземете. Какво да направите? Най-първо с житеното зърно е лесно. Но имате една мисъл или едно чувство с него как трябва да постъпите? Къде ще го посеете? Или имате една мисъл вътре в ума си? Къде ще я посеете вие? Сега може ли да приведете един пример? Къде може да посеете едно ваше чувство? Лесна работа. Много лесна работа е посяването. Начинът е как ще го посееш. Не навсякъде в даден случай човек може да сее. В света не можете да сеете безразборно. Всяко нещо идва на определено място. В даден случай във вас се зароди едно благородно чувство. Трябва да го посеете. Срещнеш човек, който има крайна нужда да му покажеш някакво съчувствие. В даден случай, щом покажете съчувствие, вие сте посели вашето желание. След години вие ще пожънете добрите резултати. Сега да обясня мисълта си. Какви са резултатите? Аз съм привеждал този пример и друг път. Един българин, който свършил във Франция, бил запознат с французската литература. Свършил по музика, после в тогавашните времена свършил по пеене, свършил по танци. Тогава се играеха кадрил, полки и други. Идва в България, във Варна. За пръв път работите му тръгнали. Учил чорбаджийските дъщери да свирят, да пеят, да танцуват. Случило се нещо. Скарал се с чорбаджиите. Бойкотират го. Уволняват го. Намира се човекът в крайна нужда. Но със силно чувство на самоуважение останал той без пет пари в джоба. Гладен. 3 дни не ял. Мълчи. Никому не казва. Не иска да каже, че гладува. Среща го един български свещеник. Негов познат и му казва: къде се губите? Не ви виждам дълго време. Заповядайте у дома. Завежда го у дома. Направили една хубава гозба. Едно пиленце заклано, обварено, чорбица, направена с яйца, малко лимон, по-български. Те не били вегетарианци. След като се наял, разположил се и той разправя на свещеника положението си. Казва: много ти благодаря, че ме покани на обяд. 3 дни не бях ял, изтърга ме коремът. Че как? Разправя си той историята. Какви не дяволски мисли не ми идваха в главата. Да туря край на живота си.
Много ти благодаря, че ме спаси. Свещеникът изважда едно турско меджидие. Дава му го и казва: ще се уреди тази работа. Ако се намираш в нужда, ела пак при мене. Не се е минало един месец, назначават го секретар при варненския валия. Голям чиновник става този българин. След време набеждават свещеника, че той имал някакви кумитски писма. Както сега има закон за защита на държавата, отиват в дома на свещеника, събират всичките книги и доста подозрителни книги имало, които да увисят свещеника на въжето даже. Но не могат да намерят човек, който да прегледа книжата. Най-после пашата ги дава на своя секретар. Той прегледал книгите, събрал всичките подозрителни писма и ги дал на свещеник. Казва: онзи обяд, който ми даде, и 20-те гроша направиха това. Това значи посяване и плодът иде сега вече. Този човек е подложен на големи изпитания. Най-после секретарят казва на валията: прегледах писмата, но няма нищо подозрително. Може да ги прегледа, който иска. Няма нищо в книгите, с което може да обесят попа. Неприятели имал този човек, надули са работата. Но всички подозрителни писма ги нямаше там. Той вече е една постъпка, едно чувство, което той показал, същевременно има вече един отглас. И той е готов да направи известни жертви, както свещеникът направи за него жертва. И за това се отплаща на свещеник. Та казвам, по някой път вие казвате: що ще се занимавам с този, с онзи? Вие не знаете. Може вие един ден този човек, на когото правите услуга, в даден случай вие може да имате нужда от него. В света всичките хора са тясно свързани. Той трябва да знаете. Всичките същества са в една вътрешна зависимост. Един ден ти даже може да имаш нужда той да ти направи услуга. Даже едно дърво може да ти направи услуга. Едно дърво може на тебе да ти направи грамадна услуга. Ти посееш едно дърво, казваш: що ще си играя с едно дърво? Но случи се, ти 3 дни не си ял и минеш покрай дървото, което си посял. Тъмън озрели плодовете, погледнеш. Дървото казва: заповядайте. Ето, дървото услужва. То казва: много ти благодаря, че ме посади. Заповядай от моите плодове. Някой казва: аз не се нуждая от услугата на никого. Не, ти се нуждаеш от услугата на другите, на всичките. Само че тази услуга да дойде на време. Тази идея трябва да седи в ума ви. Ние се нуждаем от услугата на всички живи същества. Всички живи същества в даден случай се нуждаят от нас. Всички живи същества се нуждаят от нашата услуга. Ти си човек, който можеш да помогнеш. Едно растение може да помогне. Едно животно може да помогне. И всички хора в даден случай могат да помогнат. Че така е. Този велик закон функционира в природата. Такова широко съзнание трябва да имате. Вие се обасърчавате по някой път. Защо? Защото се индивидуализирате. Казвате, че нямате нужда от този, от онзи и оставате сам в света. Но вие усещате вашата слабост, че човек сам не може да живее. Казваш: аз не се нуждая от никаква услуга. Че как не се нуждаеш? Ще си купя хляб с пари. Но парите хората ги направиха. Хлябът е опечен от фурнаджията. Казва: свободен съм да го купя.
Свободен си. Ти не разсъждаваш правилно. Този фурнаджия може да каже, че няма да пече хляб. Държавата може да каже, че не сече пари. Нямаш пари, нямаш хляб. Може да имаш пари, но хляб нямаш. Някой път може пари да нямаш, но хляб да имаш. Какво ще правиш тогава? Може ли да си купиш 1 кило хляб без пари? Малките деца са много по-умни, отколкото възрастните. Едно момче на 14-15 години или един момък на 21 години срещна един стар човек на пътя, натоварен с една раница. Казва на стария: «Искате ли да ви услужа? Вие сте се заморили». Вземе раницата. Вървят, стигат до един извор, седнат да си починат. Онзи изважда от раницата и благодари за услугата. Нагощава го. Но ако той не беше взел раницата, онзи човек не щеше да му помогне. Ще вземеш раницата, онзи ще ти плати. Казвам: «Този младият човек е умен», казва. «Мога да ви помогна». И той помага. Ако кажете: «Аз раница не нося», после кажеш: «Не може ли да ми дадеш малко хлебец?» Той е аристократически. Заповядаш да ти даде от своя хляб. Тури раницата на гърба. След като я носиш, ще имаш право да ядеш от хляба. Хлябът е възлюбил онзи, който носил раницата. Онзи, който казва: «Вземи от този хляб». Казвам сега. Приложението. Може да дойде сега морализирането. Аз гледам. Във вас има една погрешка. Коя е погрешката на фотографа? Коя е погрешката на художника? Фотографът, след като фотографира, взема, че ретушира, изглади някои черти. Той така ретушира някои черти, че направи лицето като мумия. Заличи някои хубави черти, да няма бръчки. Художникът няма да знае основните черти. Музикантът прави същата погрешка. Той, като свири, иска да се хареса на публиката. Той вземе, че тури някое украшение, което няма никаква цена. Или говорителят, и той натуря украшения. Сега отива един и казва: «Господине, аз не искам да ям във вашия дом, но моето отечество не е разположено днес, не знае какво има». Отечеството му било неразположено. Казва: «Да не би да сте се скарали с домашните? Вътрешно съм неразположен». Неразположението на човека зависи от неговите схващания. На кого трябва да пее човек? Ще се пазите. Едно правило има в музиката. На глухи хора не пей. Художникът трябва да се пази от една погрешка. На слепи хора да не рисува. Който говори, и той трябва да се пази от една погрешка. На неми хора да не говори. Мислете, кои хора мислят хубаво? Философите. На глупави хора да не говориш. В себе си, на този глупавия човек да не говориш. Какво трябва да правиш с глупавия, то е друг въпрос. Но в себе си ще кажеш: «На глух не свиря, на сляп не рисувам, на ням не говоря». Свири на онзи, който има ухо. Рисувай на онзи, който има око. Говори на онзи, който има ухо. Всякога трябва да имате нещо живо, разумно. Вие не дръжте отрицателни мисли в ума си. Дръжте в ума си идея, която е жива. Дръжте в ума си уния, живите идеи. Идеята на слушането, идеята на гледането, идеята на говоренето. То са идеи, които растат, които дават импулс на човека.
които дават плод. Щом свириш, на човека се придава нещо. Има обмяна между хората, които слушат, и ти, който свириш. Щом рисуваш на един човек, който има зрение, той вече придава нещо на твоето изкуство. Говориш нещо на човек, който слуша, и той придава. И човек, който слуша, и той ти придава. Който мисли, и той ти придава нещо на твоята мисъл. Следователно, те са правила, които трябва да ги пазите. Ние в света, когато се приближаваме към идеята за Бога, при туй същество трябва да знаем, че няма същество с по-деликатен слух. Той е същество в свят, в който всичко слуша. И най-слабите трептения, и най-слабите въздишки той чува. Неговото око всичко вижда, пък в света няма същество, което да говори по-красиво от него. Няма и друго същество, което да мисли така ясно, като Бога. Ти казваш, защо ще мисля за Бога? Ти като мислиш за Него, има обмяна между ума на Бога и твоя ум, и между говора на Бога и твоя говор. Той ще ти предаде нещо. Ти си представляваш Бога като нещо отвлечено. Как да си го представиш? Как да си представиш сладкото? Захарта ти ще си представиш на бучки. Как ще си представиш меда? Захарта е твърда, а медът какъв е? Течен. Как ще си представиш петмеза? Как ще представиш сладчината на една ябълка или на една круша? Представете си една и съща идея. Изберете си една идея за туй най-великото в света. Не. Мисли онова, което можеш да си представиш в дадения случай. Реалното. Преди няколко време дойде един българин с една странна идея. Той влязъл в духовния свят. Тъй казва: виждам, един ден иде нещо. Дойде едно същество и кацна на ухото. Каква форма имаше, не зная, но чувствам, че кацна на ухото и започва да ми говори. Чувам го, не виждам никаква форма. То казва: аз съм същество, което ръководя целия български народ. Аз го управлявам. Не го зная каква работа имаше. На птица ли приличаше? Усещам, че кацнало на ухото ми, но не виждам формата. Чувам гласа му. Той ми разправя това, онова. Много хубави работи ми разправя. Казва ми: трябва да се научиш да живееш по-добре. Да не лъжеш. Ти си търговец. Честно не продаваш. Всичко това ми говори на ухото кацнало. Ако отиде при някой лекар да му каже това, ще каже, че е побъркан. Не мислете, че в света няма известни, невидими за хората форми. В дадения случай, не че реалността няма форма, но понеже ние не сме свикнали да гледаме в тази посока, в която можем да видим това, не можем да видим този образ. Понеже образът на реалността е много подвижен, крайно подвижене, не е нещо установено. Затова ви се вижда, като че няма форма. Ако ние не виждаме образа на оня свят, то е по единствената причина, че крайно се изменя. Голяма променчивост има в това. Сега, вашият извод какъв е? Да се повърнем към той, което говорих. Тези са второстепенни работи. Той, за което ви говорих, аз го уподобявам на следното. Ние ще пресеем брашното, ще турим много работи и ще направим баница. Но кое е най-важно в баницата? Хубаво брашно,
прясно масло, яйца, мляко, каймак и хубаво да бъде опечена баницата. Като ядем, той, което ще придобием, какво е? Всички тия неща са външен процес. Това, което ядем, е важно. Една идея аз я обяснявам. Чувството, което остава във вас, то е важно. От всичко той, което говорих, може да направим една баница, но тя не е опечена. Трябва да чакате половин час. Не зная дали ще може да я изядете. Вторият път ще я изядете. Сега аз оставям идеята, че трябва баница да ядете. Сега, кое остава от баницата? Кое е същественото? Изворът, който извира, да не го запушвате. Волята е един извор в тебе и в този извор е всичкото твое щастие. Никога не запушвай този извор, нито позволявай някой да го запуши. То трябва да бъде свещено място. Никога да не хвърляш камъче, нито да позволяваш някой да хвърля и да запуши извора. Там, де е оградено мястото, ти сам да ходиш. Да погледнеш и да знаеш, че благото иде оттам. То е божественото. Има ли този извор? Божественото е там. Няма ли този извор? Всичко друго е безмислено. Тази е идеята. Ако имате този извор, ще бъдете силни, ще имате нещо, което да ви въодушевлява. И да си остарял, пак ще се подмладиш. Ако нямате тази идея, като остареете, ще се свърши всичко. Това е прераждането. Прераждането, то е подмладяване на човека. Старият човек е кандидат за подмладяване. За какво е кандидат младият човек? Той не е кандидат за остаряване. Младият човек е кандидат за ученик. Понеже, нали казахме, че младият трябва да живее и да обича, той не се е научил да учи. Той е кандидат за учение. За да стане учен, той е кандидат за живота. Той още не се е научил да работи. Вследствие на това прави много грешки. Извинително е. В живота, без любовта, погрешки се правят много. Но това е понямане на думи. Не са погрешки. Това са пак опити. Животът не може да прави, любовта не може да прави погрешки. Те са изключени. Те са неща непонятни. Животът не може да прави погрешки. Тази мисъл, дали я разбирате или не? Ние правим погрешки в нашето съзнание. Животът погрешки не прави. Любовта погрешки не прави. Ако си посял едно житено зърно, погрешка има ли? Ако си излял 2 кг вода на едно цвете, има ли погрешка? Може би е погрешка, ако си излял тази вода от едно шише, от което човек щял да пие водата. Но като си полял едно цвете, погрешка има ли? Няма погрешка. То е относително нещо. Никаква погрешка няма. Погрешка в света има, когато не използваме божественото начало. Кога има погрешка? Когато ти подпушваш божественото. Ако ти противодействаш на божественото, погрешката седи там. Имаш подтик да направиш нещо добро. Казваш, няма да го направя. Искаш да идеш на разходка? Казваш, няма да ида. Иди горе на екскурзия, горе в планината. Ако дойде да слизаш в един кладенец, помисли, не слизай долу. Щом е за планината, не мисли. Надолу, когато слизаш, мисли. Нагоре, когато се качваш, не мисли. Вие слизате в кладенеца, казвате, че има злато.
Вие не мислите, когато слизате в кладенеца. Когато се качвате на планината, какво трябва да правите? Мислите ли да се качите? Сега във вас ще остане една мисъл. Казвате, не му е дошло времето. Щом слънцето изгрява, време ли е да спиш под юргана? Никой няма право да спи, щом слънцето е изгряло. Всеки, който остане под юргана, като изгрее слънцето, от слънцето го углобяват. Щом останеш под юргана, когато изгрее слънцето, глоба има. Защо? Че слънцето изгряло и ти си под юргана. В духовния свят ще бъдеш на крака преди да е изгряло слънцето. Докато е тъмно, под юргана можеш да седиш, щом се махне тъмнината, ще бъдеш облечен на работа. За друго няма престъпление. Ако слънцето те завари под юргана, има престъпление. Тук колко пъти слънцето ви е заварвало под юргана? Казва, много хубаво се наспах. Много хубаво си се наспал, но главата ти побеляла от той спане. Или друго яче казано. Изтълкувайте, направете един превод. Какво значи да не бъдеш под юргана, когато слънцето изгрява? Дайте един пример. Сега вас ви е страх да не направите една погрешка. Щом ви е страх, вие сте под юргана. Кой се страхува? Болният се страхува. Здравият не се страхува. Болният трепери под юргана. Гладният се страхува, че ще умре. Здравият човек от нищо не се спъва. И после, кой се докача? Болният. Този го бутне, онзи го бутне. Казва, какво безобразие, така не се бута. Здравият не го е страх. Щом оставяш да те бутат, ти си болен. Щом оставяш да те бутат, ти не си умен човек. На 2-3 метра разстояние вървиш. Бързаш, бързо се движиш. Не говориш с хората. Онзи, който те бута, не е умен. И ти не си от умните. Тогава има един морал в света. Бог, за да не се карат хората, дал пространство. Слънцата ги турил на големи разстояния. Като се движат, никой с никого да не се блъска. Турил ги на далечно разстояние. И между най-близките звезди има грамадни разстояния. Между Слънцето и най-близката звезда има такова пространство, че в него може да се наредят 3000 слънчеви системи като нашата. Казвам, между един човек и друг трябва да има пространство. Казва, на каква далечина трябва да бъдат хората един от друг? Да има 3000 души да се вместят между тях. То е нормата. 3000 души трябва да се вместят, да се наредят един до друг и противоречие няма да има. Сега 3000 души трябва да се вместят между вас, за да има съгласие. 3000 души между вас трябва да отсъстват, за да има пак съгласие. Или трябва да имате всичко, или трябва да нямате нищо, за да станете щастливи. Божият дух носи всичките блага на живота. Основната мисъл – не ограничавайте божественото във вас. Седма лекция на младежкия окултен клас, държана от учителя на 8 ноември 1935 година, петък, 5 часа сутринта, София, Изгрев.